Здравейте, приятели! Както сте видели от заглавието, днес ще направя една тренировка за гърди, за трицепс и за корем. Тренировката, както виждате, ще бъде на лостове. Тук няма да се изискват никакви уреди и нищо специално. Единствено и само едни стойки за лицеви опори, които използвам аз, но тренировката определено ще бъде много натоварваща. Ако имате застой или ако се чудите какви упражнения да правите за гърди, тази тренировка определено е за вас. След края на тази тренировка със сигурност ще бъдете адски натоварени и по нищо няма да се различава тази тренировка от тренировката в зала. Дори в дългосрочен план съм сигурен, че ако правите постоянно такива тренировки, ще имате доста голям успех и развити мускули. Време е да преминем към самата тренировка. Както виждате, започнах с загрявката. Загрявката е нещо изключително важно и трябва да подходим изключително сериозно към нея. Ако не сте гледали моят клип за загрявката, как се прави и откъде се започва, ще ви излезне в горен десен ъгъл. Може да паузирате това видео и да гледате другото видео, което доста по-обстойно обяснявам за самата загрявка. Приятели, ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк на този клип, така разбирам, че това съдържание е полезно за вас и вие оценявате клипа. Ще ви бъда благодарен, разбира се, и ако се абонирате за канала и може да щракнете на камбанката всеки път да ви излиза известие, когато качвам ново видео. Така, вече е време да преминем към самата тренировка. Както виждате, след хубава загрявка е време вече да преминем към първото упражнение за гърди. В случаят ще го направя с стойки за лицеви опори. В началото, както виждате, започнах с тесен хват. Така правим 10 или 15 бройки. След това, както виждате, веднага сменям с нормален хват. По този начин отново правим 10 или 15 бройки. И продължаваме напред към широкият хват. Тук с широкият хват правя колкото достигна до отказ, защото няма да мога да направя 10 или 15 повторения. Тук в зависимост дали имате сила или не, може да направите както на едната ръка и на другата, както видяхте в клипа, а може и да пускате додолу просто. Както видяхте, първата супер серия за гърди я правя с повдигнати крака, за да може да има доста по-голямо натоварване. Ако вие нямате сила или не сте уверени в себе си, може да направите абсолютно същите лицеви опори, просто краката да ви бъдат на земята. По този начин ще имате по-малко натоварване в гърдите. На този клип може да видите в реално време колко е моята почивка. Тя варира между 30 секунди до минута или макс до минута и половина, в зависимост колко съм се натоварил. Обикновено, когато правя такива супер серии или дроп серии, почивката ми е около минута и половина, за да мога да възстановя своето дишане. Тук отново преминавам към втората серия. Както виждате, винаги започвам с тесен хват, за да мога да натоваря първо трицепса и след това с широк и накрая с най-широк хват, за да мога да акцентирам върху гърди и съответно върху вътрешната част на гърдите. Това упражнение за гърди ви гарантира, че ще натоварите доста добре и гърдите, и трицепса и реално замества избутването от лек с тесен хват, с широк хват и включва в себе си флайс. Отново е време за кратка почивка между сериите и понеже съм се натоварил гърдите доста добре, е време за лек стречинг. По този начин правим 4 серии. След тях е време вече да започнем с втора комбинация от упражнения за гърди. Продължаваме с стандартните упражнения за гърди на лостове, т.е. кофички. Тук леко самата успоредка ми е по-широко отколкото трябва и не ми е много удобно, но просто за клипа така го направих, за да може да снимам по-добре. А иначе отново правя кофички, но просто на малко по-различни лостове от тези, т.е. малко по-свити. Без да губя време, се прехвърлям към отново лицеви опори, но тук
идеята е да акцентираме към долната част на гърдите, т.е. краката са на земята, а аз съм на малко по-високо положение. И след това отново продължавам с трицепс с тесен хват. Трицепса обикновено го правя до отказ, защото отказът ми идва на 4, 5, 6 повторение. Забравях да спомена, че бройката на кофичките и на лицевите опори варират отново между 10 и 15, кой колкото може, разбира се. Отново е време за кратка почивка, за да нормализираме своят пулс. Ако усещате, че гърдите са ви доста натоварени, в тази кратка почивка може да направите лек стречинг, съвсем леко да разтегнете гърдите на самият лост. Както виждате, тук нарочно не съм изрязал клипа, за да стане ясно колко е моята почивка. Отново е важно да правим правилно упражненията, но е много важно също и самата почивка да бъде кратка, за да може да натоварим нашите мускули по по-добър начин. Тук отново правим 4 кръга от тези упражнения. Време е да преминем към третата група от упражнения за гърди. В случая, както виждате, ще наблегнем към вътрешната част на гърдите. Това ще бъде последното и финално упражнение за гърди, защото определено гърдите вече сме ги натоварили по много добър начин. Ако се чувствате вие много натоварени, може и да пропуснете това упражнение, но все пак това упражнение е хубаво точно за канала на гърдите. Естествено, в мой стил продължаваме с супер серия, която е предназначена за трицепса. Тук и при двете упражнения правя до отказ, колкото мога да направя. Този завършък наистина е много добър, но пак казвам, тези, които са се натоварили добре, могат да пропуснат точно този кръг от упражнения. Наистина тази тренировка е адски натоварваща и само този, който не е тествал, не знае колко е добра всъщност. Виждате отново няколко секунди почивка и продължавам към следващият кръг. Тук отново правим 4 кръга от тези упражнения.
След доброто натоварване на гърди и трицепс е време да преминем към упражнение само за трицепс. Тук ще направя упражнение, което замества френското в зала. При френското упражнение, което се изпълнява в зала, има голяма вероятност да ви болят лактите, особено при по-голяма тежест. Това упражнение го замества по много по-подходящ начин за вас. И дори тук може да регулирате своята тежест, за да може да ви става доста по-тежко и доста по-леко самото упражнение. Както видяхте в началото на по-високата пръчка, която съм се хванал, е една идея по-леко. А ако се хванем малко по-надолу, е една идея по-тежко. Вие сами може да регулирате вашата сила. Отново като супер серия продължавам с повдигане на крака от вис. Кратка почивка, отново няколко секунди и продължавам отново за трицепс и корем. Тук повдиганията от вис, ако нямате сила да вдигате целите крака, може да ги свиете в коленете и да повдигате по този начин краката, за да може да ви е по-леко и да направите повече бройки. Тук, както предният кръг от упражнения, правя нещата до отказ. Ако имате сила, може да направите и по 10-15 повторения, а ако нямате сила, го правите както мен до отказ. Ще се радвам, приятели, да споделите в коментарите как вие правите вашата тренировка за гърди, трицепс и корем и съответно да пробвате тази тренировка и да дадете отзиви. Както знаете, аз първо тествам всички упражнения и тренировки и чак след това ги записвам и ги давам специално за вас. Защото искам да бъда сигурен, че всички тренировки са подходящи за вас и са наистина добри. Време е да преминем към последните упражнения в тази тренировка. В случая виждате, че правя корем с главата надолу, като съм се застопорил краката отгоре. От доста време насам правя точно този тип упражнения за корем и виждам, че адски добре се натоварвам. Но ако вие имате проблем, може да направите просто коремни преси на земя. Тук, за да съм сигурен, че ще се натоваря по уникален начин, продължавам с силови, просто 1-2, колкото имам сила. А и честно казано, когато направя 1 или 2 силови и виждам, че нямам сила за повече, това означава, че съм се натоварил на уникално ниво. Тук отново с много кратка почивка продължавам към следващата серия корем и отново силови. Този завършък на тренировката наистина ще ви довърши и ще ви изпомпи абсолютно всичката сила, която имате от тялото. Приятели, благодаря ви, че останахте с мен до края на този клип. Ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк, ако се абонирате за канала и може да цъкнете камбанката, разбира се, за да ви излиза всеки път известия. Може да споделите в коментарите как се чувствате от тази тренировка и колко ви е натоварила тя. Казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни с ново и интересно видео.